Уважаеми зрители, знаете слабостта на нашия екип към една част от България, която временно се намира извън границите на нашата страна и се нарича Република Македония. Жителите на тази странна държава винаги са били способни да ни изненадат с развитото си въображение. Сега ще ви кажа моето определение за македонец. Македонецът, това е българин с много богато въображение. Вижте какво са измислили нашите западни братя този път. И хитър Петър бил македонец. И хитър Петър е бил македонец. Братя македонци, щом вие така, и аз така. Аз пък ще ви кажа, че Настрадин Ходжа е албанец. Истинското му име е Настрадин Енвер Ходжа. Въобще, до 2-3 години в Македония ще стават интересни работи с албанците. Тогава ще ги питам, кой ще ги подкрепя. По принцип, приказките, че македонците не са българи, са просто едни народни приказки и едни интересни фолклорни умотворения. Но понеже аз съм широко скорен, ще дам поле за изява на македонския вариант на хитър Петър. Дами и господа, представям ви Хитре Петревски! Добър вечер до господин Петревски. Защо твърдите, че сте македонец? Що, проблем ли нещо? Проблем ли нещо? Ките утре, ей! Ките утре бъм ти казаш. Ама ако те откърша, че влезеш в пантеона на умрелите македонски герои. Кепарам да те гръмне, това оръжие би е продадено на Слави Трифоновски и той е на 400-500 години, бе. Защо твърдите, че сте македонец? А вие що се българете? И вие сте македонци? Ти си Росче Петровски, а това са музикантите от Кукушбенд. Кукушбенд. Вие? Само Слави Трифоновски още се прави на българин, ма и он скоро ще прогледне. Нека да се върнем на приказките. Що, проблем ли има нещо? Какво? Няма проблем. Дай. Кои приказки са македонски? Епа, сите приказки са македонски, дори червената шапска е македонска. Как е тя на македонски? Казва се Капа Цървенковска. Капа Цървенковска. Да. Какво се случва в тази приказка? Епа, какво се случва? Докато среща капицата и я пита... Вукът среща капицата. Да, и пита Капо Цървенковска, дека си тръгнала, ма? Ми вика към баба си. Не. Как нема? Що развали с приказката? Защото бабата казала червената шапчица, отвън бира сандански, а нямам българска виза. Затова да... Що, проблем ли има нещо? Много интересен. Проблем ли има нещо? Някоя друга такава типична македонска приказка да ми разкажете? Епа, ще ти разкажа за златната ябълка. И беше лето 1902 година и във срещна триглавата ламя я попита: къде одиш, бе, Танаске? Епа, за ябълки бех. Ке то трепат, бе, ей. Ке ме отрепат, ама друг път. А знаеш ли, що е казала одреманата обавица или както вие викате спящата красавица? Одреманата обавица? Що Да, е казала? знаеш какво е казала? Що е Като казала? се обола на вретеното? Какво? Казала е: маке ти трън. Росене, с тази приказка в историята ке влезем. Искаш ли аз да ти кажа една приказка? Па кажи, какво? Аз съм македонец, викаше Буратино, а носа му растеше ли растеше? Сега ке те отрепам, ей! Ке те отрепам, Росене, бе, разбери го това нещо, бе. Мани тия приказки. Мани, ти си поне по истинските истории и сега ще ти разкажа една истинска история. Една македонка била в Бугарско. Да. Прибрала се в Скопие, мъже е попитал: къде беше, бе, Танаски? Епа, река... Как беше у българско? Къде беше, бе, Танаски? Как беше у българско? И тя рекла: не питай, един българин ме фана и ме оноди. Ужас! Кето морят, ма, оу! Що му не каза да спре? Ми да му каже, вика Танаска, ама като не знам български. Я да ми